този подкаст с моят добър приятел Велизар Величков си говорим за проблема с печатането на пари, за капитализма, за западния свят, за това как той се е зародил и какво е донесъл на всички нас, защо трябва да пазим идеалите му и още доста други интересни неща. Надявам се епизодът да ти е толкова интересен и полезен, колкото на мен ми, ми беше приятен, когато го записахме. Здравейте, приятели! Аз съм Велизар и съм тук с Огнян. С който вече направихме няколко епизода, като в днешния епизод ще коментираме дали идва края на западния свят, какви са притеснителните, поне според нас, тенденции в тази посока, и разбира се, какво можем да направим ние. Ще ви дадем нашата перспектива, и вече всеки от вас може да си, да си решава нали, какво да мисли, дали прави повече проучване по въпроса и въобще да се образува по темата. Преди да започнем няколко технически въпроса. На първо място, както знаете, съвсем отскоро правя този формат на канала. Така че съм много отворен за всякакъв тип обратна връзка. Който иска, може да ми остави коментар по-долу, като каже какво му харесва, какво не му харесва, какви теми могат да бъдат засягани. И аз лично ще прочета и ще отговоря на всички коментари. Като освен това, всеки, който ми остави коментар, участва в игра за награди над 200 лева. Наградите са 4 пъти книгата ни Мисия онлайн бизнес и 4 записа от онлайн бизнес конференцията, които ще бъдат раздадени на случайен принцип на хора, които са коментирали, така че това още е още една причина да оставите коментар. За тези от вас, които се интересуват от маркетинг, онлайн продажби и създаване на онлайн бизнес, задължително проверете и обучението ни Ecom University. Линк за което ще намерите в описанието под този клип. Като обучението показва стъпка по стъпка, как се създаде онлайн бизнес в България с нашата изпитана методология, като можете да прочетете и ревюта на хора, които вече са преминали през курса. И така, с тези технически въпроси изяснени, можем да преминаваме и към основната тема, а именно, идва ли края на Западния свят, такъв какъвто го, поставя, а, какъв какъвто го познаваме. Нека първо се обърнем към историческите тенденции и а, как а, в общи линии се е зародил съвременния Западен свят. Да, важно е да дефинираме какво имаме предвид под Западен свят, защото Западния свят не е просто географско понятие. Uh, например, Австралия и Нова Зеландия принадлежат към Западния свят, а те са доста на изток. И uh, това е по-скоро едно културно-цивилизационно понятие, uh, което, което е хубаво да се дефинира какво точно значи и какъв му е генезиса. Uh, това, което ние имаме предвид реално под Западен свят, е този, тази особена култура, която се създава в Европа, в следствие на няколко фактори, които са уникални за тази част, от, тази част от човечеството въобще. Ако мога така да ги резюмирам, защото нямаме време да се разпростираме много надобоко, основните фактори, които създават Запада такъв, какъвто го познаваме днес, какво имам предвид, демокрацията, либерализма в класическия му смисъл, не в новия извратен смисъл, който се. Пробутва. А, капитализма, а, правовата държава, а, индивидуализма, а, ценността на човека сам по себе си а, и така нататък и така нататък. Всички неща, които ние в нещо време приемаме за даденост, те се създават точно в този западен свят. Интересно е как точно се случва това. А, накратко. В Европа има една. Ам липса на силна централизирана власт. Говорим за Европа след разпада на Римската империя в Средновековието. И тази липса на централизирана власт позволява на културата да се създава отдолу нагоре. Вместо отгоре надолу, както е в по-голямата част от азиатските империи и така нататък. Феодализма и наличието на свободно рицарско съсловие позволява също така да се зароди това, което наричаме в момента модерният Запад. Интересно е, че всъщност европейските рицари не са просто военната ръка, продължението на владетеля, те са а, свободна аристокрация. За разлика от, примерно, японските самураи, а, руските дворяни, а, турските османските спахии и така нататък. Те също изпълняват ролята на рицари в а, военно отношение, но реално те не са свободни хора. Те са просто роби на владетера, султана, императора в Япония или каквото и който е де друг такъв подобен владетел. И в Европа освен това, ако погледнете карта в средноя, която има изключително много държави, това създава една липса на централна власт, при която има голяма конкуренция между различни юрисдикции. Различните владетели се борят помежду си и в тази борба, в тази конкуренция се е, се позволява а, да, ако не ти харесва живота на едно място, естествено с големи премежди, но се, да се преместиш на другото място. Докато ако си седен им в Китай или седен им в арабския халифат, особено във времето, в което той се простира от Марокко до Индия, няма къде да се преместиш. Ти реално ако си в Египет, там ти мина цели, целият живот. Не, че за много от европейските селени е, е имало възможност за мобилност, но като цяло не е имало толкова Силна и а, голяма централна власт, която да потиска а, обществото. Също така, тук имаме и създаването на свободните градове държави, основно в Италия. В последствие се създават и в а, по Балтийското, -балтийското крайбрежие и така нататък, а, които допринасят за създаването на търговската класа. Uh, Оттам вече и буржуазията и така нататък и uh, всички тези фактори в комбинация нали, с традициите на германските племена, заварването на римското право. Uh, липсата на uh, тази конкуренция между църквата и, и краля създава една особено, особено амалгама, едно общество, което е uh, много. В което има голям динамизъм и което. Uh, се създава в следствие на конкуренция между много интереси, а не просто един силен владетел, който а, управлява чрез декрети. В... Но това също има управление чрез декрети. Е, има да, естествено, но имам предвид, ти говориш че... говориш на местно ниво повече. А, да, говоря на местно ниво. Говорим, че а, имаш крал. Този крал обаче всички сме слушали, че а, френските крале се управляват още зато пари и околностите. И е, феодала, който има замък и 2000 души армия в Южна Франция, я те послуша, я не. Нали? Тоест имало постоянно, е постоянно напрежение между различните прослойки в обществото. Е, църквата не е била под на краля. Краля не е бил под на църквата. Той има доста противоборство, между другото, Точно, с, да. с властта, особено с императорите на, на съществената Священ... римска империя, което да. е всъщност наименованието на немската държавност през средновековието, до Наполеоновите войни, колкото знам, Наполеонсова края на, mm -hmm. на съществената римска империя. Между другото, не ме цитирайте за това нещо, но имам спомен, че бях чел някъде, че а, те са били толкова. Толкова, толкова е било високо изискването за мнозинство там да се съберат всичките крале, mm -hmm. които са на малките, малките части от на римска империя, че а, докато те се съберат, Наполеон вече ги е. Да да, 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 да решат <съправят> нали, какво арат, Наполеон вече ги е помел, нали. Da. Но няма значение, да. И всъщност искаш да кажеш, че а, това, което всъщност се е наблюдавало във Франция с а, не е чак такава. Аз съм, между другото, че не съм чак толкова запознат, нали, с темата, че не е била чак толкова силна централата власт, плюс примерно Германия, която е била разделена на малки княжества, е допринесла до голяма степен за, за създаването на да, западния свят. А, да, защото а, имаш една ситуация, при която нямаш цент, а, власт, която да налага мнението си а, директно отдолу нагоре и имаш постоянна конкуренция между различни прослойки в обществото. Много добре знаем, че конкуренцията води до това да, да до, против, по, по, -голям до набор от, на по, голям набор от идеи и избирането на по-добрата идея, която... Да, в реална тъм, конкуренция, нали, да. по-добрата идея в общия случай побеждава нали, по-лошата. Да. А, и точно, точно това имам предвид. Да. Да. Свободната конкуренция, между другото, е родила и голяма част от е, достиженията, до които, на които се радваме в момента и които приемаме, приемаме за даденост. И тук, всъщност, не знам дали по-натам да не, да не го обсъдим нали, по, -по, -по, по време на, на този да, разговор. Връзка с това, да. принтирането на пари, нали, ще... как да, нали, ще... намалява до, до, до голяма степен конкуренцията и по никакъв начин нали, при економика, в която масово спринтират пари, не побеждават по обрите идеи. Да, Но ще го нека, това, да. нека да го оставим а, за... И след това отиваме... след това да. имаме един период, в който... Аз съм сло... yeah. така, Ословно мога да кажа, че това е период между 1776 и 1913 година. основно това, това е супер условно, в който. Само да кажем да, какво се да, ще да кажем, е. В който има така процъфтяване на идеите, които залягат в основата на. Обществото, което живеем в момента либерализма, демокрацията, е, е, ограничаването на, монарх, на властта на монарха и така нататък. 76 година се подписа Декорацията за независимостта. Затова съм избрал тази дата. Реално има такива тенденции още от преди един век в Великобритания където, както знаем, Ти нали, първи си обезговяват. Да, да, обезговяват си монарха, Оливър Кромвел, борбата между парламентаристите и а, монархията и така нататък. Но това е едно много особено десетилетие в края на 18 век, в, кое, в което в рамките на буквално 10 години се обособява Американската държава, които възстават срещу а, Великобритания и а, се случва Френската буржуазна революция. Сега до колко е буржуазна, не искам да навлизаме, нали, но... Но Френската революция, където реално за първи път имаш отвътре а, монарх, който е а, детрониран и, убез... и, и убит обезговен. Аз мисля, че в Англия случва това с Чарлз Стори, мисля, че Оливер Кромле е това, което каза. Оливер Кромл. Да, но а, моята идея е, че. Uh, това се случва много концентрирано в рамките на края на 18 век. В Америка, в Франция да, да. и така okay. нататък. Затова съм го избрал. Да. Нали? Все пак нямаме толкова време, да не искам това да се да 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 проща само урок да. по история, да, тъй като това, това е изключително е обширна тема. И... А и ние самите не, не мисля, че сме чак толкова подготвени, за да можем да Да, това все пак е хоби. Не сме историци, да, това е нещо, което. Да, е това, това не си изкараме хляба с това, да Uh, и в последствие нали, да, се създават конституционните монархии, при което имаш ограничение на властта на владетеля от uh, общо закон, конституция, който... Нали, той отново е най-силната фигура в държавата, обаче имаш основен закон, който му каза какво може и какво не може да прави. Uh, представи си го под така. В uh, диктатура в Близкия изток, да кажем в Османската държава, няма как да се ограничи това султана да дойде и да убие цялото семейство. И той е абсолютният монарх. Но той, е абсолютен водетел. Реално дава конституция, мисля, че след априлското възстание, когато вече нещата назряват. За към, кое с... го говориш? Османския монарх, точно. Да, да, дава да. конституция точно преди руско-турската война, всъщност с цел да, да, избегне и да смекчи малко ефектите от брутално потушеното да. априлско въстание, но изглежда, нали, не, не проработва това нещо. Точно, докато в Европа започва да създават конституционни монархии и това е за първи път се появява Обществен uh, закон, прият с определен обществен дебат, при което имаш ограничение на властта на монарха. Не, вече не е окей okay монарха да влезне и да убие семейството ти. Тоест, той. той вече... Не, вече няма да го направи. Може да го направи, да, но като цяло започва да. се значи, че тези неща се случват бавно и, и изискват промени в нагласите на населението и продължават десетилетия, понякога столетия. Тоест, въпросът е, че вече не става толкова приемливо и не, не се а, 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 приема от населението безропотно. Такъв тип отношение от, от монаха към самото население. Нали, става въпрос. А, защо съм избрал 13-та година? Защото 13-14-та, може би по-скоро трябва да се каже, защото. През 14 година, както всички знаем, започва Първата война и това води до много тенденции, които в последствие допринасят за ограничаване така по-либерални идеи в обществото. Изключително важно е, че през 13 година се създава Федералния резерв и в последствие на това и, нали, други централни банки започват да масово да изоставят златния стандарт, което е било доминиращия какъв, какъв, паричен стандарт в, в, държавите. Масово започва да се печатат пари, които нямат покритие, за да може да се е, финансира военното дело. Интересна тиска между другото, бях чел, че ако Европа използва само злато за разплащане по време на Първата световна война, тя ще продължи 6 месеца. И след това Злато просто свършва. Да. И няма как да платиш на населението да продължава да се бие. Но. А всъщност, когато, да, има да, и друг аспект на това нещо, нали, че. Аз също съм го чел. Това ние сме чели, може би най същата книга, стандарта, биткоин мисля, че го Там го да, пише, диалог, да, да, съм го чел и при Майк Малуни в него <laughs> да, Всъщност. Uh, сега въпросът е дали uh, толкова лесно можеш да не изоставиш златния стандарт, когато някой, който ще е те въпрос. мрази на, на национално ниво, ако първия, който го направи, повлича всичките да трябва да го направят. Защото ти не можеш да оставиш. Uh, не можеш да го оставиш да те поведи просто защото ти искаш да се придържаш към златния стандарт. Не можеш, нали. и то не тогава, са, като цяло и uh, Франция и Германия, нали, са се харесвали. <съптит> не, че не са схресвали е много така мек начин да се каже, имало е настроения един и също други, много големи, които може би тръгват от а, войната за Обединението на Германия да. 1971, мисля, че беше нещо такова. Да. Така че тези войни са. стовна война, от това, което съм чел, за нея аз доста съм чел, между другото, всъщност е била до голяма степен неизбежна и всъщност, убийството на, на Франц Фердинанд е било просто а, повода, който е накарал да. Да избухне, но също сега така или иначе ще да избухне, защото тези настроения нали, са били вече много, много сериозни в европейското общество. Но ако може отново да се върнем към темата за края нали, на Западния свят. А, ако искаш да вършиш си това, което искаш да кажеш за... 1913 да, то, просто се върна да с повече uh, към uh, театра, за да не става Да, аналиста, наложи, да и се наложи една тенденция, налага една тенденция, при която uh, все повече започва да се изоставя златния стандарт и централната банка може да в кавички да принтира, макар че то не винаги е просто физическо принтиране. Uh, да създава парични средства, чрез които да финансира uh, действия, които мож, може да не са толкова популярни, може да не може тя да успее да се събере данъците по стандартния начин, от населението, ако иска от него да ходи на война в продължение на 4 години. Може би хората нямаше да искат толкова млади мъже да умират и съответно ще да се съпротивляват на данъчните, които буквално трябва да им съберат златните жълтици. Но когато ти създаваш централизирано парите, това не те ограничава. Но ще говорим по-късно за това нещо. Uh, интересно е да се погледне картата на света в uh, разгара на uh, Втората световна война. Uh, примерно, ако я видим 1943 година, можем да погледнем 4 основни играча. Това са англосаксонския блок, Великобританската империя и САЩ, Хитлерийска Германия, ССР и Японската империя, която в този момент вече доминира източна Азия. Три от тези четири империи са тоталитарни. Само една от тях реално е продължителна на тези западни ценности и това развитие в западния свят, за което говорихме допреди малко. Сега много хора могат да мразят американците, англичаните и така нататък. Те сигурно не са светци и си гледат своите интереси, но не можем да оспорим факта, че ние живеем в света, в който живеем, благодарение на факта, че англосаксонците излезнаха като доминиращият политически блок от 20 век. Първо с победата над Германия и Япония и в последствие победата в студената война. Която и, от тези, която и друга фракция от тези четири да беше победила, ще живеем в доста, доста кошмарен свят. Мисля, че дори най-отяваните хейтери на американците могат да го признаят това нещо. Не съм сигурен. Между трябвато, че голяма част от а, хората, които наистина са хейтъри на американците, изобщо могат да, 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 да оценят. Положителното влияние, което реда, който в момента съществува в, в световните отношения, всъщност има. Дали, това, че те до голяма степен са най-вероятно живи, особено ако са по-възрастни, те вероятно са живи дали, до голяма степен заради, заради да. този ред. Сега се казвам също, че американците нали, си преследват своите собствени интереси, да? но то това е нещо, което е задължително. Всяка отново, както прави. сме казвали в. В предишни, в предишни видеа също всичко трябва да се гледа в, в контекста, в който се случва. Всяка една държава в международните отношения преследва своите собствени интереси. Няма друг вариант, защото ти на практика като си владетел на държава, ти нямаш време за, да. за приятелски услуги. Дори правиш приятелски услуги нали, на някой ти ги правиш със своя собствен интерес. Просто при в отношението между държави няма нищо друго, освен националния интерес. Нищо друго не съществува. Дори най-милите услуги всъщност се правят с някакви подцели за, за национален интерес. Това не е нали, обикновено приятелство, където може да правиш и някакви произволни Та, тук има държава, нали, която а, разчита на те. Но и да, да. и в практика този ред, който е този, този ред, който е създаден с Бреттенудското споразумение, и, ам, и този, този монетарен ред, който е създаден, където ако не се лъжа, долар е вързан към златото, което продължава да. до 71 Ричард Никсън, и всъщност а, всички други валути са вързани към, към долар. долар или по някакъв начин са обвързани с него. Uh, на практика, да, продължава до, продължава 71, нали, когато Ричард Никсън казва, съжалявам, нали, но uh, повече няма да може Никсън, си <земете>, да си иземете срещу, срещу, срещу водата, нали, която имате, срещу доларите. А, uh, всъщност, Шарл изпраща, мисля, че кораби, до САЩ да отидат да приберат да. френското злато и мисля, че той си го прибира. Не съм сигурен, че когато Германия поиска своето злато, всъщност това, което става е, че Ричард Никсън излиза и казва ми, ние няма да си спазим думата, така че злато. Долора от тук на нали, няма да бъде вързан към... Да към златото. Да и там има много интересна динамика, за която в последствие може би ще поговорим повече, че те забраняват притежанието на злато от американските граждани в поражение на повече от 4 десетилетия, което за държава като САЩ звучи доста, доста странно. Но за това си има причини. Както и да е, искам да обърна внимание само на още няколко ключови момента и това са атентатите от 2001 година. Това беше момент, в който точно когато студената война е свършила и общо взето Запада излиза като ултимативният победител на 20 век. И както пише Франсис Фукуяма, историята уж свършва за хората, които слушат, сложих кавички. Но се оказа, че тя всъщност не свършва. Тоест, либералната държава, капиталистическа демокрация и така нататък, държавата, която представлява модерния Запад, не е окончателният победител в историята и е, влизаме в едно ново напрежение, нови сблъсъци. Американската държава се впуска в редица войни, някои от тях доста злополучни може би безмислени, не сме тук да обсъждаме това. Започва да въвежда актове, които позволяват на държавата да следи комуникацията на своето население и това не е конспирация, това е известно. Патриот акта, да. В последствие идва кризата 2008 година, при която много хора някакси губят вяра в основната економическа идеология, която движи Запада и това е капитализма. Защото същите хора, които причиниха кризата със своята до някъде алчност, може би некомпетентност, не смея да твърда за второто. Същност бяха, използвахме термина, бейлаутнати, т.е. те бяха спасени с е, обществени пари. Спринтирани а, с пари. Спринтирани пари и, и пари на данакоплатците. и не съм сигурен, но мисля, че нямаше много хора, които да са влезнали в затвора. Ако въобще има хора, които са влезнали в затвора не, от големите банки. Нямам спомен от да, големите банки, мисля, че. Да. И това е нормално няма. да щупи доверието на хората, защото те си казват, окей, моето квартално ЕОД, някой ще го спасили, бейл ако то тръгне да фалира. Не, естествено, но Банка в Америка и JP Morgan Chase, дай тях да ги спасим. Но нормално е това да подразни хората и да, да щупи доверието в институциите и така нататък. За мен това е много ключов момент. И също така това е момент, в който е, започнаха да се правят масовото и наречените количествени улеснения, при които. Това е забавен термин. Което също означава просто принтиране на пари. Да, Създава... Quantitative Създава... е, да. физинг, създаване на пари от нищото. Да. И вече да... Нещо, друг, друг ключов момент е това, в което живеем в момента. 2020 година, пандемията и така нататък. Което си имаше от, отново ускори процеса на това принтиране на пари. Всички знаем за може би вече сме чували за инфлацията, която идва, тя не е създадена само поради проблеми в supply chain-а, е. проблеми с доставките и производството, тя е създадена и защото чета различни източници, различни числа се дават, но като цяло се увеличи паричната маса, агрегатната парична маса с между 20% и 30%. И то това е само за 2020 година. Да, да. което ако се замислите какво значи, това означава, че Всичките пари, които държавите са създали, примерно САЩ, всичките долари, които американците са създали от създаването си като държава, са били Хикс и сега за една година стават с 30% отгоре, което е огромно количество. Да, Нека вижу тук по този начин, че а, всяко едно увеличаване на паричната маса, на практика, макар че ние двамата не сме економисти, разбира се, не, не можем да. да... Нали, да, да говорим на пълно економически език, но всяко едно увеличаване на паричната маса <същност>, всъщност обесценява всяка една единица в да, тая маса. Да. На практика, а, тя то увеличава предлагането на пари, как, както предлагането на всяка стока, когато се увеличи, нали, и нейната стойност обикновено намалява. Така, така се случва а, и с парите, защото а, стоките и услугите на които отговаря всъщност тази парична маса, която е към момента преди принтирането е отговаряла, всъщност те остават същите. Дори може би намаляват. Защото, да. както вече говорихме в един от предишните епизоди, всъщност богатството на нациите се изразява в, в, в стоките и услугите, в това, което се произвежда нали, от, тая, от тая нация. Когато просто увеличаваш нали, механично паричната маса в тая нация, това, което се случва е, че тя се преразпределя между същия или нали, постпандемично, вероятно, по-малък брой стоки и услуги. Избира че има Uh, нали, индустрии, които са в дефлация, в, в дефуация, нали, смисъл примерно микрочиповете, мисля, че не. Основно нещата, технологичните, да, технологичните продукти, да. продукти, да. Но това изобщо не въжи за голяма част от економиката. И на практика, да, се случва, увеличава се паричната маса и това обесценява абсолютно всички пари, които са в обращение, uh, защото те вече отговарят на стоки и услуги, които са или същите, или по-малко. Това, което се случва реално, е, че голяма част от хората, всъщност, най-ударените в това нещо, всъщност са тези, които са в общи линии на някакви заплати, които са с фиксинг от Примерно, да, пенсионери, хора на заплата, защото обикновено, когато се напечатат някакви нови пари, примерно, Фед купува някакви бондове и така нататък с тях, обикновено първоначалните. Първите хора, до които достигат парите, първите ентите, до които достигат парите, още не са ударени от инфлацията. Тоест, инфлацията не е хитна. Обаче, когато инфлацията нали, удари буквално с пълна сила, тогава чак тези пари, новите напечатани, да. всъщност стигат до хората с инкам. Така че те, така да се каже, ефективно обедняват. От, от, тази инфлация по, в най, -нали, най-образния начин нали, на обедняването. Буквално могат да си купат по-малко, по стоки и услуги, а, отколкото а, са можели нали, преди инфлацията. И даже скоро е сега слушах един подкаст, в който а, всъщност принтирачите на пари, централните банки биват наричани анти-Робин Худ, защото да, Робин Хът, да. нали крадат от богатите, да, на бедните. Те, те крадат с... от бедните да. и също си дават на богатите, защото богатите са най-много най се увеличава паричната маса нали, на... на богатите и богатството като цяло, нали, а на не паричната маса от това принтиране. Да, а и... Но, и. Естествено, другата, другата причина е, че когато ти имаш фиксиран доход, като цял този доход, ти не можеш постоянно да преговаряш за неговото покачване, независимо дали си в частния или в публичния сектор. Докато хората, които имат бизнес и хората, които имат финансови активи, хората, които притежават голямо количество недвижимо имущество, например, цената на техните активи се покачва успоредно, понякога даже изпреварвайки инфлацията. Но хората, които работят на заплата, хората, които имат пенсионерите или тези, които са на social benefits, на, държавна, помощи, на да, държавни помощи, да. а, тези хора не могат да компенсират обесценяването на техните пари толкова, със същата скорост или по-бърза скорост, отколкото а, реално се, се печат печатат парите. Тоест, няма как ти, ако разбереш, че инфлацията е примерно за последните няколко месеца 10%, да преговаряш ефективно за вдигане на заплатите в този сектор с 10 или повече процента. Докато ако ти притежаваш един движим имот, този имот горе-долу автоматично ще се вдига с инфлацията При положение, че региона, в който е няма други катаклизми, които случват в него. Но ако всичко е нормално, економиката се развива и така нататък, ще се вдига с или даже над нивото на инфлацията. Дори исторически мисля, че имотът е да. малко над нивото на инфлацията. А, и точно това е а, тази дволична политика която се провежда от правителството и от централните банки защото те създават да те създават а, тази парична маса за да за да изкара държавата от рецесия за ако си спомняш ако си гледал финансовите пазари например аз понеже имам някакви инвестиции се интересувам от това а, реално рецесията която беше докарана от COVID, изглеждаше. Ето така, нали? Има графика, която върви леко нагоре. Изведнъж има рязък спад, който обаче доста бързо се изкара отново нагоре. Защо? Економиката продължи да бъде затворена, продължи да има недостиг на стоки и услуги, хората спряха да потребяват и така нататък. Но паричната маса, която ударно се наля от централните банки, докара, а, до, а, нали, докара финансовите активи до положение, до което те а, просто отразяват нейното увеличаване и номинално изглежда сякаш излизаме от рецесия, но всъщност ние не, не излизаме от тази рецесия, защото ти не можеш да купиш повече хляб, не можеш да хванеш повече таксита, не можеш да отидеш на повече филми, Де не просто... можеш да пътуваш... Са се увеличили на практика с вероятност. аз не съм, нали? Не е, нали, толкова математически точно, но те, може би, тези активи са увеличили с. С темпа на инфлацията. Някои са се увеличили повече, защото, нали, има очаквания, алчност, нали, и така нататък. Но, общо взето, да, ако ги аджъстнем за инфлацията, много от тях няма да се качили въобще. А, което е което е изключително вредно точно за най-уязвимите части от обществото. И тук, между другото, идва времето да спомене за Хомер Симпсън, и пример, който и двата знаем. Да. И това, че Хомер Симпсън, тези, които са гледали да Simpsons, аз не съм го гледал, но а, имам идея за какво става. Просто всъщност той е създаден да бъде като лузър. Лузър, да. За времето си, за може би там 80 Човек от може би долната за... средна класа или как така, да, го да. А, Нещо който а, сега, ако го погледнем, всъщност голяма част от, от ли ти от хората, ali, които Uh, така за между 20 и 40-50 години някъде, uh, много трудно биха достигнали стандарта на Хоумър, защото той всъщност е човек, който е хомоаунер, има своя собствена къща, да. жена му не работи и мисля, че има две или три деца. Милах, да. Да, да. Така, че, така че на практика uh, той. Това е стандарт, който голяма част, който голяма част от, от моите няма да постигнат, защото да. с всички тези напечатани пари, с целият той инфлационен удар върху доходите, който дали моите до голяма степен, нали изкарват не младите, всичките, също, които са на фиксиран този удар, който получават, всъщност много трудно биха спестили и биха си дори помислили да имат, да имат имот. Да, и е, друго нещо, което е важно тук да отбележим е, че е, с тези утра ниски лихвени нива, е, всички знаем колко ниска си ипотечта, кредити и така нататък, е, това от една страна е добре, защото повече хора могат да си позволят да вземат ипотечен кредит и да имат дом. Обаче, това, което много малко хора осъзнават, е, че реално, взимайки този ипотечен кредит, ти започваш да се състезаваш с хора на пазара на недвижими имоти, които ако са със свои собствени средства, не могат доста често да съберат това количество, което ти можеш да изтеглиш като ипотечен кредит. Така се получава едно изкуствено ам, покачване на цените на имотите, при които хора, които са си спестили пари за да си купят имоти, се състезават не с другите индивидуални играчи, които искат да са homeowner, а, а с банките. И на всички не е ясно какво се случва, ако се с банка, като бидваш нали, на имотния пазар. Няма да. как да спечелиш. Uh, През 2008 да. имало имал таксиджи с около да. 4-5 имота, защото ти буквално uh, банките са били uh, изкарваш ли примерно 1000 долара на месец чисто и той да изкарваме, ми е ми ети тия 2 милиона долара. Смисъл, защото просто няма какво да ги правим. Нали? Но uh, увеличението е наистина реално. В цените на имотите и този ефтини ни са кредит, нали, колкото и да ни изглежда всъщност добър нали, на, на повърхността, всъщност много често насърчава лошото харчене и да. лошото пилене на ресурси. Защото какво е всъщност капитализма? Капитализма е всъщност а, а, идеология, която Uh, както е описана в стандарта биткоин, аз не съм гледал нали, дефиницията в токовния речник, но всъщност тя uh, при капитализма ти натрупваш капитал и инвестираш, за да можеш да увеличиш този капитал. Тоест .е. се опитваш да намериш, така се каже, най-ефективното от гледна точка на инвестиции, капиталови стоки и, всичко друго, разпределение на, на, твоите пари, за да можеш да ги увеличиш по някакъв начин. Тоест .е. капитализма е по дефиниция спестовна нали, идеология, ако може да се нарече идеология. Докато ниския кредит, всъщност това, което се случва, е, че ти, имайки много-много малък риск, защото лихвените проценти са ниски, поне на този етап, защото аз между другото, когато бях адвокат, съм водил дела за увеличени лихвени проценти и то за много увеличени. И банките, като бях чел съдената практика, изглежда, че във времето нали, могат едностранно да ти качват лихвения процент на базата на едни там европейски юрибор. Но да, се върна към, към основната част на, на това, което исках да кажа. Същност е, че ефтиният кредит до голяма степен насърчава лошото харчене на парите и то е в някаква степен антикапиталистически. Той противоречи на основната на плантата нали, на, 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 на капиталистическата идеология че трябва да се търси най-ефективното разпределение. Защото ти какво разпределение нали, ефективно да търсиш, когато кредита ти е толкова ефтин? Да, нормално е. Цената на кредита е цената на риска. Тоест, Точно колкото по-нисък ти е, по-ниската лихва означава по-нисък риск. Когато ти, пример, който е много, много така добре да се раде в момента е, че примерно корпорация като BlackRock, които за хората, които не знаят, това са е, най-големия е, управител на фондове в света. Е, основно ETF-и, пенсионни фондове и така нататък. Значи тази корпорация изкупува буквално цели жилищни квартали в Штатите и аутбидва стандартни хора като мен и тебе, които искат да си купат жилище. С по 20-40-50% в някои случай съм чел. как се случва това? Ами, те когато могат да вземат а, кредити на 0,5% лихва, защото са изключително така институция, имат на която... да, им, и, и са нали, имат добър кредитен рейтинг и така нататък, защото шанса BlackRock да фалира, ако ни към 0, а, когато могат да вземат толкова ниска, кредит на толкова ниска цена, ами нормално, че ще инвестират по този начин, ще купуват, изкупуват жилищни квартали. Но това се случва не защото те са... И това е важно да се отбележи. Не защото те са лоша капиталистическа а, организация, а, която е неморална и, и всичките такива етикети, които им се слагат, а просто защото централните банки създават климат, при който, когато на теб ти дават почти безплатно пари, ами нормално ти да ги взимаш. Но това е климат, който се създава на централизирано ниво от определени институции, които дори не са избрани демократично и в, в, в които решенията се взимат за закрити врати. И е, това е за мен много важно да се разбере от хората, че много от проблемите, които се приписват на капитализма, всъщност са проблеми, които идват от този квази капитализъм, в който живеем, при който имаш е, изключително силно вмешателство на централните банки в економиката, които създават много лесни пари, е, което е, надува цените, надува е, цените на активите, притежавани от най-богатите хора. и не знам дали си забелязва в последната година, години и половина как започнаха да се появяват заглавия, че трябва да сложим данък богатство върху богатите well tax, yeah, а, да Как се демонизират богатите хора и така нататък, защото техните, техния нетворд реално експлодира в последната година. Докато много хора започнаха да обедняват. Но това се случва точно, защото централните банки напечатаха такова огромно количество пари ние обяснихме преди малко динамиката, че нормално е средностатистическия, да кажем, доктор, който е работил години и спестявал пари, изведнъж да обеднее. Само че човек като Джеф Безос или Илон Мъск, които имат акции в едни от най-големите и влиятелни корпорации, е нормално да станат изключително богати. Но това не е вина на капитализма. Това е, това е вина на централните банки. Те всъщност и големите корпорации. Аз дори аз скоро гледах този Майкъл Сейлър, мисля, че се каже, където е, mm -hmm. той е много известен в това, че е инвестирал 1,2 милиарда, в би... мисля, че беше биткоин, да, е да, направил 4 милиарда и като цяло говори много за дългосрочността да. нали, на, на биткоин. И той всъщност казваше, че говори с CEO-та на компании, които вече виждат парите в кеш като liability. Буквално да. ги виждат като liability, което нали, е супер нелепо в някаква степен. Аз дори бях супер потресен. Нали, върнах го даже да видя дали реално съм чул, какво, какво има предвид, дали, дали съм го разбрал. Но също, То, той казва, парите вече са в някаква степен liability, защото с всичко, което се напечата, тези 20-30%, които се добавиха към паричната маса през 2020 година, инфлационните процеси са толкова силни, че буквално вече никой не путин, да държи никой иска да държи кеш, а, освен нали, за тези разходи, като найми и така нататък, за 12 месеца, мисля, да. че той казва, че е оставил за. 20 месеца, 24 месеца, не знам, не мога да се сета. Е оставил а, пари на там, на там всичко в биткойн. Не, не, по никакъв начин не даваме нали, инвестиционни съвети и не сме лицензирани за такова нещо. Просто казвам какво, а, какво сме чули. Или да се сложат примерно в, а, в жилища, защото, mm -hmm. както говорихме, нали, жилищата като цяло изпреварват а, малко, сякаш, а, процента на инфлацията. Да, да. Той има един израз на английски hot potato. Uh, общо взето, парите кеш са hot potato, който mm. никой не иска да държи. Uh, но интересно е това, което спомена за Симпсън. За uh, това е една от причините да. А, лично за себе си да се притеснявам за следващите поколения, които ще започват да виждат все повече uh, капитализма като uh, нещо зло, като uh, нещо, което трябва да се демонтира, uh, защото той няма да работи за тях. Особено в момента расте поколение в западния свят. България мисля, че не е така и Мекиприт, че нали, ние имаме капитализъм от 30 години. В първата половина то капитализъм, колко е бил капитализъм да, да не говорим. Но държави като Америка, които имат голяма традиция в това отношение, за първи път от много много години насам, сегашното поколение ще живее по-бедно от своите родители. И когато това се случи, и ти имаш едно очакване, че винаги трябва да живееш по-добре от предишното поколение, че света върви нагоре, че има прогрес. И когато изведнъж, видиш, че ти, ти вече си на 38, примерно, обаче все още си далеч-далеч от това да си притежаваш къщата изцяло. Uh, и жената да не работи, Да, uh, и жена ти да не работи, ако иска да не работи. Да, ако иска uh, uh, да работи. Uh, и имаш uh, специално в uh, САЩ и Англия uh, студентски дълг, който те смазва, на който ти само лифите можеш да изплащаш никаква главница и, а, и виждаш също времено как определен малък брой от хората забогатява баснословно, започва в тебе да се заражда едно негодование срещу цялата система. Сега това негодование до, до някъде е оправдано. Проблема, който аз виждам е срещу кого е насочено това негодование. Защото в момента, ако го насочим към BlackRock, към който дадах пример, че квартали, и към Илон Мъск, според мен е, гнева няма да е правилно насочен. Гневът трябва да е насочен към а, тази Квази, квази капиталистическа или може да определя като квази комунистическа система, при която имаш централизирано а, взимане на решения за това какви да бъдат лихвените проценти, какво да е паричното обращение и така нататък. А, вероятно си е наясно, че в последната година в САЩ имаше директно пращане на пари като чекове в банковите акаунти на хората. Да, да което, което се замислиш какво значи. Значи, че корпорациите стават по-богати в общия случай. Да. А, а и значи, че човек, който е спестил пари, т.е. точно това, което ти казва като дефиниция на капитализма, човек, който 20 години се е бъхтал да спести пари, за да може децата му да живеят по-добре, той е тотално прецакан. И този човек ще насочи гнева си на някъде. Винаги трябва да си насочи гнева на някъде, защото хората така са създадени. Към кой ще си насочи гнева е въпроса. И ако отговорът е към модерната капиталистическа държава, към Запада, към а, а, либералната демокрация, като въобще система на управление, тогава сме в доста голяма беда, защото знаем каква е альтернативата на това нещо. Както казва Черчу, мисля, че демокрацията не е чурчу, перфектна, да. но все още не е измислено нищо по-добро. Или чурчу, нещо да. от сорта беше, да. Просто, както ти казваш... А, нито едно правителство не иска, колкото и тоталитарно да е то, не иска да каже на поданиците си, нали? особено малко поне каже, вие ще живеете нали, по-зле. И това е и причината непрекъснато да се увеличава и да се увеличава и да се увеличава нали, този крейд, да се принтират нови и нови пари, които нали, паричната маса. Просто а, за да може едва ли не да, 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 да се отлага проблема. Въпросът е до кога наистина може да се отложи този проблем и кога наистина нали, ще гръмне и има. Защото има един такъв tipping point, да. в който както примерно в Ваймарска Германия, която е между двете войни, всъщност по едно време парите има, има снимки, на които хората ги ирият по улиците с метрида. Да, с, с те сметли, карат да? в колички и трябва да ти, си купиш, хляб, купиш да. хляб с uh, <laughs> една туристическа раница <laughs> на гърба си. Да, както, <laughs> uh, или в Зимбабве, <laughs> нали, където има Брутална инфлация или в Аржентина, да, където буквално да. всичките спестявания изчезват. Венецуела. В... Вен... Да, смисъл, където, където в рамките на 10 години цялото спестяване парично на населението е се е намалило с 99%, което е брутално. И имаше един вид за, как наричат 50 цент в Зимбабве. Това <ръщат> е 500 милиарда долара. <ръщат> <ръщат> да, да, <ръщат> да. да. А, така е. Това <ръщат> <ръщат> за сега не се е случило в Европейски съюз и САЩ, защото това са прекалено големи е, организации. Не мога да кажа държави, защото Европейски съюз не е държава. А особено при САЩ те държат резервната валута на света. Така че те могат. Няма смисъл да се задобаваме това, но те могат да експортват своята инфлация на останалия свят. Те могат буквално да продават на останалия свят долари. Един икономист, между другото, оказваше, като четирима души седат на маса, САЩ са едните, и другите трима и с остатък от света, които държат валутите си, резервните си валути в долари. И всъщност САЩ я де, обаче накрая четиримата си да, дълж... да дълж... <laughs> делят сметката. <laughs> да, Тоест да, на практика да. нали, те, те, си печатат пари, увеличават нали, паричната да. маса, но в крайна сметка всички плащат нали, сметката. Да. И то това е ясно, нали? не, не е някаква конспирация, в смисъл това е нещо, което е... Да, то това е официалната икономическа економическа да, е. теория, то се нарича Modern Monetary Theory, което, според което се управляват финансовите процеси в съвременното общество. Това За е. това, е. това ще се лудското споразумение, нали, където се... нали, се постига съгласие долара да бъде всъщност да резервната валута на света. И, uh... да не забравяме, че това е експеримент, който съществува само от 50 години. Много хора поне са израснали в тази система, си смятат, че тя е. Кое е 50 вечна. години от 71? Абсол... От 71, да. Точно както ли Никсън. Тоест, от 50, години, стандар. от 50 години за първи път имаме изцяло uh, валута, която е фиатна, Фиатна означава по декрет. Тоест, фиатните валути са долара, еврото, йената и така нататък са фиатни валути. За първи път от 50 години имаме фиатна валута, която не е обвързана с някакъв физически предмет, с може да е метал, може в миналото даже хората стъргували в, примерно, раковини, сол, uh, uh, каквото и нещо, да е, uh, нещо. За първи път от 50 години имаме експеримент, в който не, а, няма връзка между парите, които използваме и някакъв обективен предмет в природата или процес по тяхното изработване. Да не забравяме, това е много важно. Златото за да се изкопае, изисква енергия. Ако неговото изкопаване струва повече отколкото е цената, която ще придобиеш при изкопаването, ти въобще няма се занимаваш да го изкопаеш. Тоест, а, Цената на златото винаги ще отговаря поне на това, което струва то да се изкопае. И изкопаването му не е чак толкова лесно, и исторически то се увеличава с мисъл, че. 2%, между 1,5 и 2% на година. Това е yeah. доста така стабилна инфлация коя... на златото, която. От доста години а, на сам е факт. Сега, естествено, винаги може да падне златен астероид или нещо такова, но като цяло това, това, <плес> това, това, това се случва. <плес> <плес> да, няма значение. <да>, <плес> а, а, докато в модерната економическа система, в която живеем, тези пари не са увързани с нищо. Абсолютно нищо. И това е нещо много важно, което трябва да, да обсъдим, според мен, и си струва да го обсъдим, защото когато парите не ти струват нищо да бъдат произведени, ти. Нямаш такава отговорност при тяхното харчене. Ти можеш да прокарваш политики, които иначе не би могъл да прокараш. Това, което казах за Световната война, колко време е продължива. Когато на тебе нищо не ти струва да провеждаш определена политика, ти не се замисляш толкова при провеждането. И. Ти не се интересуваш толкова от настроението в обществото, не се занимаваш да убеждаваш гражданите в своята правота. Но, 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 въпросът тук е, че а, аз съм съгласен напълно с това, което ти казваш. Така е, смисъл, лесните пари винаги водят до, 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 така да до лошо, до неефективно харчене, защото парите търсят ефективност. Да. Мисъл, парите се увеличават и капиталистическия принцип е, че парите, парите, търсят ефективност, се увеличават нали, чрез ефективност. Ти не търсиш тази ефективност, но въпросът е, че населението става все по-ауер, все повече почва да разбира всъщност, че mm -hmm. а, всичките тези инфлационни процеси реално му, му бъркат в джоба и реално увеличавайки Паричната маса, ти а, го караше, нали, тласкаш един голям слой от населението към ефективно обедняване. И тук въпросът е какво се случва в държави, в които този буфер е буфера на, на пари, което, което населението нали, може да, да отдели, за да, за да си купи най-основните стоки и услуги. Този буфер е малък. Защото, примерно, в България. Очевидно, нали, нашите ни удари инфлацията. Тя вече, вече е тръгнала, нали, с заснемането на това видео. Вече се говори, нали, че тока ще се увеличи, нали, многократно. Доста неща се увеличиха в, в, магазините и така нататък. Въпрос е какво се случва в една такава държава, в която просто бедните са наистина бедни. Бедните нямат mm -hmm. буфер, в който да ам, в който нали, да, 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 го да успеят да покрият нали, тази инфлация. И честно казано, не това знам мен... на къде наистина на върват нещата. Ми това за мен води към... В, специално в тези държави води до тотален разпад на обществото. Ние можем да видим. И това не е апокалиптично мислене. Вие вижте какво случваше в Венецуела. Хората се опитваха да избягат, търгуваха с яйца. В смисъл, парите са начина по който ние комуникираме стойност едни на други. Когато тази стойност се унищожи, ти не можеш да комуникираш адекватно с останалия свят. в с езика на стоките и услугите имам преди. И когато това не се случва, цялото общество се разпада. Как може да си купиш хляб, когато ти нямаш представа той е колко струва? Какво ще, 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 си нося домати, за да си купа хляб? Отиваме към бартерно общество. Тоест, цялата фабрика на обществото отива по дяволите в този момент. Фабриката на обществото е изградена на базата на това, стоките и услугите се оценяват с някакъв уни... с универсално нали, платеж, да. с универсален измерител. И реално тази бартерна економика просто някак съществува в сложно, сложно общество. Uh, Въпросът е, че uh, напечатвайки, нали, и то това всъщност е, ако може да се върнем отново към, uh, към това, за което казахме, за какви са тенденциите нали, за, за края на Западния свят всъщност, един от големите проблеми, пред които ще се изправи Западния свят рано или късно е, че uh, тази цялата сметка трябва да се плати а никое поколение не иска да я плати, защото То това ще бъде плащане, което ще, не знам, сега съм економист, но може би ще продължи едно-две поколения. И никое поколение не иска да каже, бе, нали, ние, ние да я платиме. Да, ти, ти можеш да видиш <към> отношението на външния дълг, на дълга на държавите към брутния вътрешен продукт. На огромната част от развития западен свят съотношението е отрицателно. Тоест, ти дължиш повече пари, отколкото <към> произвеждаш. И има един момент, не си помня какъв точно беше момента, има едно съотношение, след което това исторически става необратимо. Тоест, ти не можеш да се измъкнеш. Както преди човек, който изтегля е прекалено на украиди. В един момент ти работиш, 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 работиш по 22 часа на денонощи, но пак не можеш да ги изплатиш. И обявяваш фалит, ако да, си човек. В, в България не можеш да обявиш така че. Да, е... да но ако си <сък> човек, мога да обявиш фалит. В някой държава, ако си фирма, естествено, можеш. Но ние видяхме Гърция. Как Гърция ще обяви фалит. Какво се случва, когато Гърция обяви фалит. Между другото, има държави, исторически, които са обявявали фалит, но не съм 100% следоват, сигурен да. Да. какви са последиците ми. Не съм ги следил. Виж, че Аржентина обявява фалит. Да, обаче, реално. Въпросът е какви последици идват. Това ти мога да виж фалит номинално и какво се случва е въпрос, Защото гърците все още живеят по-добре от българите, като стандарт става въпрос. Пък те имат доста по-голям дълг от нашия. И някои хора си мислят, че това мога да продължи вечно. Между другото, говоря съм с мои приятели така, те гърците живеят по-добре от нас. може би трябва да следваме техните примери. Ми, так, Дад... са точно техните примери? А, а, ами да даш 14, 15, 16 заплата на администрацията си, например, и така нататък. Техният дълг мисля, че беше катастрофален. Той е дали беше над 300%, може да в момента. Не ме чете. Да. Е някъде, там имам да. А, да. А, <същ> идеята е, че това, това няма как да продължава особено дълго време. Ми то продължава вече толкова време, че. <същ> а, по дълго време имам предвид, че не може така да следващите, да знам, столетия да си, да, да си живеем и нищо да не се случва. Това, че продължава 20 години, не означава нищо. Това, че продължава 40 години, пак казвам, това е, е експеримент, който продължава от сравнително скоро. Особено в по-неограничения му вид, който е след Бретън Уудс, след uh, шока на Никсън 1971 година, след uh, късането на връзката между долара и златото. Um, за мен едно от нещата, които ще се случат, което е притеснително, е, че все повече хора ще започнат да разчитат на държавата. Uh, и това ще ги лиши от uh, чувството на контрол върху животите им, от uh, личната отговорност за животите им. и това реално ще уронва фабриката на обществото и въобще устоите на западната цивилизация, която почива върху индивидуализма, върху, върху, капитализма, върху либералната демокрация и така нататък. Това, което се случва в САЩ, за мен е изключително притеснително, защото това е прецедент. За първи път се случи това, което се нарича хеликоптер мъни, което е буквално да се пускат пари в банковите акаунти на хората. Това беше доста опасен прецедент. Много икономисти, които аз следя, го сравняват с хероина. Защото, когато веднъж започнеш, е трудно да спреш. И ам, това население, което изведнъж получава готови пари, ами замисли се то как ще гласува на изборите. Ако партията, която му дава тези пари, които са напечатани, те не са изкопани от земята. Да. А, то те, да, също. те са и таксувани. Да, те са създани без никакви усилия. Ако това правителство и тази партия, да кажем, им дава пари, е така, без нищо, те дали ще гласуват против нея? Най-вероятно не. Ами... Това как влияе на демокрацията? Нали, то е по определен начин, нали, не защото сме думсдеяри или си мислиме, че дойде атомна война или нещо от това. Става въпрос за устойте на демокрацията и на западното общество като цяло. Как може да имаш нормални избори и нормална демокрация, когато имаш управляващи, които буквално плащат на населението за да живее? Как може да имаш нормална демокрация в общество, в което държавата има по-голяма Част, държи по-голяма част от економиката, отколкото частния сектор. Но то всъщност това води и до, и до много сериозни последици за економиката като цяло. Да. може отново да се върнем всъщност към това нещо, което казах преди. Ако някой между другото се интересува от економика, една много добра книга по темата е на Хенри Хазлет, мисля, че се каже Економиката в един урок, една оранжева корица, много много интересна книга и мисля, че, мисля, че би била много, много полезна на, на повечето от, от, от нашите зрители. Uh, но също това, което се случва, е, че ти, глезейки тези хора с тези чекове, с тези хеликоптер мъни, това, което се случва е, че те не дават своя дан. За... Те не дават а, това, което могат да дадат за обогатяване на цялата нация. Защото, както вече казахме, нацията богатството и се изразява в стоките и които са произведени. Ами тези хора, когато не са мотивирани, защото пълно, получават 1000 долара на месец, ако не работят, а пива, yeah. ако работят, трябва ход да се бъхтат нали, цял ден, за да изкарат 1200 или няма значение. Или той си казва, по-добре да се да вкъщи, ще имам по-малко разходи, изобщо няма да се занимавам. Всъщност, цял общество обеднява това нещо, да. защото ти не използваш на практика ресурса на този човек, за да можеш да обогатиш да. нацията да. като цяло. И това е, както казвам, много-много опасен прецедент, защото аз все повече и повече почвам да чета и да слушам за а, хора, които просто казват, а, аз отивам нали, на, на social benefits и повече няма да работя. Да, тук искам да дам един пример, <coughs> който ми е пресен в главата. За една част от Англия беше провинция или град, не мога да се... но това няма значение. Буквално заплатата на човек, който да е магазинер, който да, нали, да седи в магазина цял ден и да продава, е, мисля, че беше 600 паунда на седмица. Само т толкова. Т в една част. Нали, тук не, Но, говоря, да, че, не беше Лондон или Манчестър. Нали. Okay. Така, 600 паунда. Този човек може да получава social benefits от, в размер на 300 паунда. Сега, ако ти ще получаваш 1200 паунда на месец и ще си гледаш на Netflix и ще компютърни игри, и ще получаваш 1600 паунда на месец, като работиш по 8 часа и имаш един час отиване и връщане от работа. Имаш и допълнителни разходи във връзка с това. Имаш допълнителни разходи, да. Кое ще избереш? За повечето хора е ясно какво ще избереш. Да, аз точно това казах преди да, второто, че да, всъщност... и, и това е реален случай от човек, който е живял там, тук не, не говорим за спекулации. Но въпросът да. е, че това е економически едно тежко за обществото, защото този човек на практика не произвежда нищо. Mm -hmm. Мисъл, аз не казвам, нали, че всеки човек произвежда нещо, аз че има хора, които са охранители, но сенсва, това, охранителната дейност, примерно, е дейност, която е необходима за да се произведе нещо друго. В крайна да, сметка, да, да, да. хората нали, почейна създават нещо. Да. И когато това нещо не се създаде, всички обедняват, защото има малко по-малко нали, богатство на нацията. И затова по тази причина тези, и тези чекове са наистина наистина опасни. Между другото, сетих се нещо интересно, пак е свързано с темата. Британския паунд, всъщност бях чел, че се нарича паунд, защото отговаря на един паунд среброто. Да. От е бил свързан с среброто. Да. Тоест, с, хиля... Мисля, че когато Исак Нютон е бил в Кралския монетен двор, 1700 и някакви година, 18 mm -hmm. век някъде, беше всъщност нали, тогава, тогава започва, нали, започва паунда и тогава един нали, паунд е равен на един сребро, докато сега един паунд е равен на 170 и нещо паунда сребро. Така че нали, може да смяташ, за около там 250 години, може би, всъщност mm -hmm. стоиността му се е намалила 174 пъти. Yeah. Което е. Това е всъщност, защото ако се сложи нали, 250 или 184 пъти, той е примерно по един път на година. Не това е някакво да, средняване, да, разбира се, но... И ако видим до какво... Това е разлика. Да, ако видим до какво от тези процеси, имаше една огромна маса от обществото, които живеят на social benefits и имаше една много малка прослойка като обществото, които стават баснословно богати. Сега забелязали коя прослойка от обществото пропуснах? Тази, която... В средната класа. Да, върху която уж трябва да почива цялата... А, нали, устройство на нашата демокрация, на модерната държава, уж трябва да почива върху нея. Тя бива изядена. Просто бива унищожена. И това е нещо, което за мен е изключително притеснително и ще създаде много сериозен бекляш. Но този бекляш не съм сигурен, че ще отиде в правилната посока. А, да, сега си имам една теория, че ако ти э, искаш да... Э, да потиснеш гласовете на част от обществото, а, които са така по-будните, по, по по-интелигентните, по-производителните хора, а, в модерната, а, в модерното устройство на обществото е относително лесно да го направиш и а, лесните пари на, банк, на централните банки подпомагат значително за това. Какво имам предвид? Представи че има, да кажем, 1% от което взима основната част от решенията. Отново това не са някакви конспирации за 1% от хора, които ни управляват така, така Това е обективно най-богатите хора, хората, които управляват управляват определени да, процеси, от колата, да. ceo това са политици и така нататък. Това е този процент от което реално управлява процесите в него. Ако този процент иска да прокара определени политики, той много лесно може да легитимира своето решение чрез демократични способи, използвайки гласовете на примерно 7-80% от населението, които са в по-долната част на социоекономическата иерархия, като първо използва лесните пари, второ, използва Всичките подходи за масова дезинформация, за социалните медии, фалшиви новини и така нататък, за да, за да а, акумулира техните гласове. Когато акумулира техните гласове, да кажем, че в една не знам колко милиона е България, да прием, че е 6. Така, 7, окей, да okay, чувам различни неща. Нека да е 7. В една 7 милиона на България, да кажем, че 3,8 милиона от хората са гласували за определена политическа партия. Или за определена коалиция, с която управлява, доминираща в Народното събрание. Сега, ако има непопулярно решение, да кажем, с хиотпаса или нещо друго, хората излизат на протест. Обаче, кои излизат на протест? Излизат на протест, обикновено хората, които са малко по-така средната по класа, мислещи хора, интели... интелиген... интелигенцията, това са малкия бизнес, това студенти, са студенти, бизнес, професори, а... учители, да, учили, доктори да. и така нататък. Тези хора обаче, да кажем, че излезнат. 30 хиляди души. 30 хиляди души, примерно, ако в центъра на София да протестират, се счита за така, стаби... протест. стабилен протест. Нали? Обаче, ако ти си част от тази управляваща върхушка, ти казваш, чакай малко сега. За нас гласуваха 3,8 милиона души. Вие събрали 30 хиляди души на пощада, и искате да правите проме Не се прави демокрация така. Това е улична демокрация. Ако обичате, ходете си вкъщи. А, няма да си ходите вкъщи, ами окей, пускаме жандармерията. Нали обаче ние обсъждали сме го това и друг път. Много добре знаеш, че не може Изведнъж 50 плюс 1% от обществото да излезнат на протест за нещо. Това не се е случило, не знам въобще къде се е случило. Това може би не се е случило то никога. не мога да се събере толкова голяма част на нали, Да, от не, не говорим само за София. Говорим то, по улиците. дали то то в София човек да излезнат, примерно, 600 000, 000 да, души, там, да. колкото би било половината София, това да. е. Дори при промените след 89-та, доколкото съм, доколко съм чувал от моите родители, не са били 50 плюс 1% на улицата. Били са някакви милиони, но не толкова много. Uh, и това за мен е доста, доста притеснително, защото uh, това уронва uh, съпротивителните сили на едно общество. Най-вече на средната класа. Да, защото ти, на ти клас. контролирайки всъщност тези 80%, да. давайки ми всякакви. И беми да типиро, как да. се случва дали, в САЩ, чекове, всъщност ти, ти контролирайки ги тях, средната класа е като в капан. Тя просто не може да се измъкне. Да. И всъщност средната класа, изчезването на средната класа би било едно доста, поне според мен, апокалиптично явление, защото а, какво ще стане, когато изчезне средната класа? мисля, ще станат само свръхбогати и примерно. И трябва да на напълно. Може би има, че има един процент, който е средна класа, но да имаш само богати и бедни, примерно, а, центъра на, на взимане на решенията да се премести много повече към богатите, отколкото е сега. А, това ми звучи като доста опасна развързка да, на, на, на събитията. Когато хората притежават обикновено много големи ресурси. А, и има нещо друго. Те се, те се изкушават да. да има нещо друго, което, което трябва да се вземе предвид, когато центъра на взимането на решенията е в утра богатите и в така, мега собственост, тогава, да се върна на това, което говорихме за генезиса на западния свят, за конкуренцията, тогава нямаш конкуренция при взимането на решения защо средната класа е добра за демокрацията, защото имаш множество интереси на малки бизнеси, малки а, м, хора, които са специалисти в определена област и така нататък. и някъде в противоборството между тях се намира а, нали, истината някъде по средата, де, дето гласи поговорката. А, някъде в това противоборство изкристализира най-добрия метод за вървене напред. Когато имаш адски едра, уедрена собственост, а, няма такава конкуренция. Няма конкуренция на идеи, Uh, няма това противоборство и е изключително трудно да за мен да се изгради едно uh, демократично общество, uh, когато имаш такова разпределение Аз, на центъра. Точно това то, да исках да, да кажа, нали, че когато се концентрира уелта да. нали, в малка част от хората, да. всъщност просто почва да решенията да стават много по-малко консенсусни, като под консенсус нали, имам предвид да. нали, доколко покриват интересите нали, на, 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 на цялото общество. Да, и, това ме навежда на нещо е, друго, което иска да, да поговорим в този епизод, че конкуренцията като цяло е в основата на западния свят. И е, в национален, в, по, е, в световен мащаб аз виждам една ненавист към конкуренцията. Виж какво се случва, например, с желанието да има унифицирана данъчна система. Тоест всички държави да плащат минимално количество данък. Това е, е изключително вредно за мен, защото по този начин се уедрява и измества се центъра на взимане на решението към наднационални организации, към, е, към по-силните политически играчи в геополитически аспекти, и така нататък. И е, това създава предпоставки за е, точно за липса на конкуренция дори ако и на глобално ниво. А, а това е за мен е едно доста опасно развитие, което не трябва да се позволява да се случи. В предвид унифицираната данъчна став, в която се говори. Това, това беше просто един от аспектите на, на, тази, на това желание да няма конкуренция. Виж какво се случва примерно в Штатите. Штатите са държава, която е изградена в основата на конкуренцията между отделните щати на, на държавата. Но в момента примерно Калифорния обвинява за хиляди грехове Тексас. Предположение е, че Тексас просто иска да живее по начин, по който. Те Тексас... повечето американци, тексасите, Тексас подкрепят да. а... този начин на живота. Да, да, точно. Но вместо да кажат, окей, вие живеете така, ние ще живеем така, ще видим коя от двете системи е по-добра, те искат да смажат системата, която е различна от тях. От и... си за на, на вас, на какво правиш тази заключение? Ами, аз не съм го чувал. Ами не говорим, еми, примерно за зелената енергия. Това е пример, при не който не знам. Текса, тексасците казват, ние ще правим това, калифорниците казват, ние ще правим друго, тексасците казват, окей, вие го правете, ние ще си работим по нашия начин, дай да видим коя от двете системи ще, ще е, е, е по-добра. И калифорниците обаче казват, не, вие ни убивате. Сега, нали, има естествено някакъв резон в това, че когато съседния щат гори въглища, това те засяга и теб. Но аз говоря на по-високо ниво, че е, има една тенденция към унифициране на обществото, на, на геополитическия ред и това е много опасно. Е, и тук не искам да удължавам прекалено много цялата ми теза, но има едно, един World in Chains сценарио, който е, не съм сигурен как точно се популяризира това название, но общо взето идеята е следната. Когато имаш механизми за власт, които са изключително централизирани, и нямаш конкуренция, тогава а, а, борбата срещу тях е почти невъзможна. И това може да го... идва да се интересувам от история, може да го а, иллюстрираме с множество исторически примери. Примерно, ти сещаш ли се за случай, в който възстание в една държава успява от само себе си без, никакъв, без абсолютно никаква външна помощ? Без някоя от управляващите фракции да му помогне, без външна сила да му помогне? Аз не се срещам за много такива случаи. Ясно, ясно. Uh... Мога да дам някои примери. Династията Токогава в Япония. Тя управлява Япония 17-18-19 от 19 век. Това е най изключително авторитарна династия, която затваря буквално Япония. Тя не позволява на християните да преподават вярата си, тя не, препода... не позволява на търговци да влизат и да излизат от Япония, освен чрез определени портове, които правителството контролира. Поставят се а, а, на пристанищата и на много места по крайбрежието, кули от които да гледаш дали някой излиза с лодка. Буквално обществото се затваря по модела, който правим в момента Северна да Корея. Е затворен, връзка, бачо, да. Да. да, сега ще обясня какво се случва. Отнемат оръжията на населението и така нататък. Казвам го следната връзка. Как пара този режим? Той пара след влизането на американския параход на капитан Пери в японското пристанище, при което японците знаят колко са назад с технологията. Тоест една външна сила влиза при тях и им Показва колко са изостанали, който ги принуждава да се отворят и да се модернизират. Но това не се случва отвътре, чрез възстание. Българите, как се освобождаваме? Руската империя идва и ни освобождава. Има прилско възстание, има борба, нали, но като цяло ние не се освобождаваме сами. Това, което имам предвид, че... Как ти роди, между това. Да, да. А... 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 как пада СССР в противоборство с щатите и е демонтиран отвътре от управляващата си класа, не с възстание отдолу. Тоест много е трудно, когато една част от обществото е завзела основно ресурсите ти да възстанеш отдолу също нея. Е. World in Change сценарио, можете да го гугълнете, говори точно за ситуацията, при която имаш едно омнипотентно а, глобално правителство и това не е конспиративна теория. Говорим за просто а, не това е просто ситуация. теория. Те, това не, да това, теория. Е, това е теория при която имаш единен център на управление и липса на конкуренция. Когато имаш липса на конкуренция а, а, нищо не ни спомням думата възстание. Про, а, Съпротива. Да, съпротивата срещу тази система става невъзможна. Особено с напредък. Освен на ни... е Да, това, ама това е друга сила, която е външна. <сък> да, да, това ти Не, казвам с друга да, сила, може би да. може. Тоест, особено с напредването на изкуствения интелект и така нататък, ще става възможно все по-малка част от обществото да бъде все по-производителна. Това е обратно към економиката, можем да се върнем. Все по-малка част от обществото ще става все по-производителна и ще разполага все по-голям ресурс. И ако ние Забравим принципите, които са направили Запада това, което е. Смятам, че ни чакат много тежки времена. Бих казал, че това не е... Аз смятам, че това задължително ще се случи. Това не е някаква песимистична прогноза от моя страна. Това е просто една вероятност, за която ние трябва да мислим. И от която да се пазим. Да. Но ще си позволя да цитирам един от може би любимата ми, една от любимите ми книги в Стенят на пръстените, в, които, в която Гандал казва на Фродо, а, дори най-мъдрите не могат да видят всички нишки на съдбата. т.е. да, това е ужасяващо, ужасяващо бъдеще, но със сигурност не, а, не, то не е неизбежно. То не е неизбежно и не е единствения сценарий. Защото много неща могат да се случат. Много неща могат да се случат, които дори да не. В смисъл, да, които по абсолютно не можем да ги предвидим, както, примерно, Uh, вируса не може да се предвиди. Да. но Както в Първата е, че... сторона война, например, че да прекъсвам. <същ> Реално, доколкото съм чел, нито един от участниците в Първата стона война не я иска тази война. Но <същ> тя се случва. Тя просто се случва, да, защото. Да. Тоест, не го е... а, има... <същ> няма предвидено централизирано решение. Къде, има има прекалено много military alliances, с които да. трябва нали, да се спазват. Да, да. И всъщност. Те са много прави, причини да. същност, за Първата стовна война, но да, в смисъл просто един война на друг така нататък. Всички смятат, че ще свърши до коледа, но всъщност става тегаво. Но а, това, което исках да кажа е, че като допълнение на това, което, което ти каза, че всички тези. А, целият този свят, който едва ли не Uh, възприемаме като даденост, не трябва да се възприема като даденост, защото връщайки се назад в историята и гледайки нали, какво се е случвало, uh, определено не може да. Не може да сме сигурни, че този свят би продължил по този начин. В смисъл, ние живеем в момента в времена, които са нали, в разцвет, економически, въпреки нали, печатането на пари и всичките други неща, които се случват, които може би не винаги ще продължи и той То е по-скоро тези... изключение от историческото е правило. То е... Е... е абсолютно изключение нали, от историческото правило и. Трябва да раздаваме сметка, че този свят, както познаваме, може на някакъв етап просто да, да свърши вече а не същи или се трансформира в нещо, което е, е така да кажа, доста по-неприемливо да. за повечето хора. И този свят, нали, който е, понякога дори хулиме, да, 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 да загубиме дори него. Защото е, в световната история има много-много такива примери. И трябва Но... да го пазим. <laughs> трябва да го пазим, да. Мисло, И това е, е причината да. Да, това е добър начин да се добър завърши да, за, и това да включим, да. е и, и причината нали, да правим тези, тези епизоди, тези разговори, за да можем да ви покажем а, нашата, така, надявам се да го възприемете като по-младежка перспектива по а, всичките тези наболели въпроси, като инфлация, вируса и какво ли още не. Така че, с това казано, смятам, че тук можем да завършим днешния епизод. Надявам се да ви е бил готим полезен и приятен за гледане или слушане, ако сте постали да го гледате или го слушате, препоръки за това какво може да се подобри и в изложението като цял начина по който предаваме информация и а, по темите, по които да, да говорим в бъдещи а, видеа, задължително оставете коментар по-долу, като, както вече казах, в началото участвате и в играта а, с а, награди от над 200. Л. И това беше всичко, което исках да кажа. Пожелавам ви приятен ден и до скоро. Чаоля от мен! Ако искаш да започнеш да инвестираш, но се чудиш как. То те каня на моя безплатен инвестиционен вебинар, за който можеш да намериш линк в описанието. Благодаря ти за вниманието и ти пожелавам приятен ден!